Ето и ние сме се събрали тази вечер да погледаме звездите, които ги няма. И също така да изкопаем една хубава яма. Тук са Стелио, най-големия фараон на света, и господарят цар Стевко Пауъра, който в момента пак пие своята ракия. И Крижа в мен, може да се каже. Сега трябва да се забавяме за една хубава работа, да напълним 7-8 курса и да продължаваме. Ето така работи нашата фирма без почивка. Само вечерно време. Фърчат искри. Но нас не е бе. А между другото часът е 2:10 през нощта. Някой, ако има желаеш, може да дойде. Да. Ето го. Стелио. Направи тази в сузнамя. Точно така. Красавец. Но след малко не знаеш, че трябва да хванеш лопатата. Така е. Както и че. Аз ще хвана на някой парчо. А, да, дето и. Ако искаш, Много замири. продължай, моето момче. Ето го Стевко, който хвърля искри. Какво направи той? Какво прави той пак? О, но. Леко, леко, леко. Чакай, чакай. Точно така. Ако искаш някой да те смени малко, Стевчо, кажи. Да. Не, дай малко на мене, а? Я снимай малко. Стефания, дай право. Дай право, ямата. И ето го режумен в действие. Да пратам крачолите. И да остана само под прашки. Мога да кажа само това. Я. Дай малко. Пуши с малко. И ето режумен в действие, дами и господа. Ако па ще кажеш, че злато има отзади. Ето момчето какви чудеса прави. Момчето чудо. Ма камъни, брат. Мамо. Какво прави това момче? Злато, злато! Спрей клипа станаха богати. Теле, лаги изкарай, брати, мога да ги махна. И Алфа Ромеото. Вижте колко злато, дами и господа, сме направили. Ще има за казърто да го влагаме. Сега. Ти ба казинто направо са махам от България. Много ясно. Първата работа ще е да купя една крава на село. С парички. И да изкопаем тази яма. Дай малко тя. Да е малко. Чакай да го снимам жокама. Това е моето злато, аз си го ваня. Само за Година с тебе, никого. само за тебе, да. Че как лопа, сигурно е 27 карата. Бая голямо ключе. Бая голямо месоче. Бая голям случай. Вижте какво става. Ето го и второто злато. Ето го. Не мога още на час. Той е само за мен, аз си тръгвам. Момче, ще да разкопаш на положа. Тук има 2 живота злато. Ето го и третия живот. Ето го третия. Той е наистина за мен. Ние с това злато ще купим на баба ти нова къща. Баба ти нова къща. Ана, много камъни. Тази яма прави чудеса, дами и господа. Вади, хайде. Вади да ни извадя малко нещо аз. Как ще мешава пак този час? Сега ти след малко ще фанеш парчето. Давайте. Ей, това го искам във Фейс. Да, На феса, брат. Фейсбук е най-социалната мрежа. Мога да им тига по един голям кур да отбележа. Този пак почва да откача рано. Бай, черемиче. Да отбележа. Май гош.
Бая голямо килче. Дами и господа, само този камък е един живот. А пък, вижте тук е какво става. Леко, момче, леко, внимателно. Внимателно, че това е един живот. Имаме си един крик тук. Где го тъпка тук, брат? Вижу как го тъпче сега. Чакай, бе, декана. Айде с лопатата, бъде. Бъркай с лопатата. Ари, бе? Къде лопатата? Много си як, брат. Беля, брат. Смен докторат. Я го дай насам. Би си го извадил, аз искам, ако искаш, може да подам. Но в този случай, с Кирил на лопатата, ще му го издам. Чакай малко ще. Една му подръж. Ето Херко Калес. Какво ще направи този тип? О, да, той е пуснал свободно на алфата да може да бутни назад. Ехе, той е истински Херкулес. Но все пак да отбележим, че каруста е един тон, нищо не е. Не се притеснявайте. Да, те е идеално. Давай, момче. Точно така. Вземи-та. Лопатата от другата рече как да изкараш. Манивелата, майко, ще отрепя направо. Дай, момче. Точно така. Той изкупай тази яма, тази чер. Аре, гайди кюстета ни ря. Давай. Купай, купай. Наби купача. Чакай, как беше? Аз го забравих, човек. Was ist meine? Es ist wunderbar! Точно така. Давай. Момчето с лопатата. Очаквайте, уважаеми зрители, пряко включване след няколко часа все пак. Чао за сега.